Здравейте, приятели! Днес ще ви кажа защо. По-скоро ще ви кажа новини. Първата е, че съжалявам, че не правих от отдавна клипчета, просто нямах време. Втората новина е, че ще ми купуват, може би, не знам, ще ми взимат на петък фигурката Вълк. И трето, може би ще направя филм, понеже някой друг път ще направя филм, като събера повече фигурки, понеже аз имам за сега само 7. И толкова, ако не... Имам... Чакайте малко. Имам 5 коне. И едно еленче и едно магаренце. 7 фигурки. И да, затова поне 10 няколко толкова си вълци да събера. Аз нямам и един вълк и затова. И да, ще правя филм. И да, благодаря, че... не знам коя беше, забравих и името, много съжалявам. Ми каза откъде да си купя изкуствена кръв. Някой път с мама ще отидем да вземем, като правя филм, нали? И да. И благодаря ти. Извинявам, че ти справих името. Просто отдавна съм гледала коментарите, не спомням къде ми каза. И да, благодаря ти много. И това иска да ви кажа. Дано новините да са ви харесали. И да, и още нещо. Още една новина. Защото, че ще ми купуват немска овчарка, обаче не фигурка, а истинско куче, приятели. Истинско бебе, нали, от 2 месеца ще ми го вземат. Няма след 2 месеца, а ще ми го вземат на 2 месеца, ще е толкова малко. И, нали, ще ми си порасне голямо, все пак е немска овчарка. И да, и ще ми го вземат пролетта, сега е още зима. Като дойде пролетта, нямам търпение. Тоест, на завършването ми, след пролетта, да кажем. Не след пролетта, просто като завърша, забравете. И да, и много се вълнувам, нямам търпение. И да, това бяха новините, дано да са ви харесали. Да, чао!